съквартирантчичи! Какво правиш у изповедалната ми, бе? Селски бе! На цирка отсекат казак! Да си жив здрав, брадър. Баща ми имаше рожден ден и аз, ти ме познаваш, аз си пинах, много малко си пинах, 4 литра ракия, 2 литра водка, на екс пинах 10 шета спирт, едно ще йод, малко антифриз, ама разделен с нафта, защото ти ме познаваш, аз никога не съм пил. Че ти си пуктиш, бе, дебил! Значи, бе, най-важното да си жив здрав. Ти жив здрав и ти, ние всички сме добре. Много ти благодаря, че ме покани в къщата. Много съм ти благодарен. Поклон. Пред това даже целувам изповедалната, целувам кушетката. Много ти благодаря, че ме покани в къщата, защото нищо ми няма. Аз имам добро сърце, главата ми е хубава, тялото ми не е много хубаво, то не е важно тялото ти е хубаво, нали? То е хубаво, ти е хубава главата. Зъбите ми са малко жълти, ма ги мия всеки ден. Всеки ден ги мия зъбите. Най-важното да са живи здрави всички. Баща ми има рожден ден и той да е жив здрав. И аз имам един ден рожден ден. Я важно съм жив здрав. Клъкни, бе, Минджил Спиртосан! То, че викна Пеню! Ще ми оповръщаш къщата, бе! Имаш ли нужда от лекар? Нямам нужда. Ти знаеш, важно да си жив здрав. Аз искам ти да си жив здрав. Защото аз имам много добро сърце, не съм така агресивен. Сега, баща ми има рожден ден, да е жив и здрав. Не знам как баща ми има рожден ден, не знам как да е жив и здрав. Значи аз, тялото ми не е много хубаво, ама главата ми е много красива. Ей, сега ще проверя дали се насяткалка талпа, директ такъв. Я направи визна на един крак. Аз, сега ще да ви че съм пия, защото баща ми имаше рожден ден. Видя, че не съм. Аз когато пил, щях да направя такива неща. Бабра, важното е да си жив и здрав. Аз нямам лошо пиянство. Значи в главата съм номер 1. Тук няма съквартирант, който е с по-хубава глава от мен. Айде, млъкни стая, проста чутора, бе! Не съм пиян. Аз съм червен, не съм пиян. Пинах малко коресилин, 750-80 грама, ма това беше, защото баща ми имаше рожден ден. Знаете как баща ми имаше рожден ден. А как ли, че баща ми има рожден ден? Да е жив и здрав, да е жив и здрав, tako. Ко повтаряш едно и също, бе? Ливак с ливакачи. Я взими ходи, управа линия назад с затворени очи. Шикода, ти ми съм пиян. Както виждаш, аз нямам лошо пиянство, всичко си правя, не съм агресивен, само малко езика ми се надул, имам 2 авти, ама важно е съм жив и здрав. И баща ми да е жив и здрав. Ай, стига си дуднал, бе! Вувозел смачкан! Сега искам у изповедалнята да се ви оная Джофра, стойка пипирутата и да я пренесеш на гръб в права линия. Почни! Не искам стойка, бе, брадър, не ще стойка. А, Пеню, искаш ли? Не искам, давай стойка. Стойче! Здравейте! Здрасти, значи искам да... Моите си Стойче, важно е, да си жива и здрава, виж. Аз съм жива и здрава. Да ми е важно жива и здрава. Да, ако обичаш. От друга страна, защо ме отговаряш така? Аз не искам да виждам, Ясно. защото ти провали мисията. Тя имаше една мисия, тя е провали, кой ми ли беше? Кой ми ли беше? Си сега всички ще умрем, той месец от глад. Направих каквото можах. Аз съм добра актриса, разбрали? Ти си добра актриса. Его, ти имаш ли мисия? Имаш ли мисия? Имах, да. Каква е тогава актриса ти, като мисията са провали? Просто се ядосвам. Това е актриса. Какво ми сега? Вижда, че имам добро сърце, не ме ядосвам. Заради тебе цял месец ще стоим тук на един хляб. Какво ли беше? Актриса била. Това актриса бе бара. Не съм виновна, всичко съм опитала, разбрали? Тяло нямаш и глава нямаш. Ти много имаш такива неща. Аз съм номер 1 по глава в спортинанти. Значи моята глава е номер 1. Имам глава номер 1, тялото ми номер 2. Значи получи съм номер 3. Лъкнете вече, бе, чиквеници! Мята е на гръб и почвай да я разнасяш тая коза в права линия. Сега, стани, за да не съм агресивен, да те развятам, защото... Ще се рам. Ще шипна един пъти. Кой изпраща? Кой ти изпраща? Значи ти ко беше актриса, нищо нямаше да ти изпращи, ма. На актрисите нищо не пращи. Пращи ли ми? Сега виж как ти сама, дали ще ми изпращи нещо. Ай, да видим, няма ли? Пращи ли, ма не ми пращи. Видя ли, че нищо не ми пращи. Пращи ли ми нещо? Не кажи, пращи ли ми нещо, нищо не ми пращи. Защото съм актьор, и на баща ми нищо не ми пращи. Ти само за себе си мислиш, защото баща ми има рожден ден днеска. Защото е много важно да имаш рожден ден в този живот. То с такъв си аз ще изпращаш. Да, първо си виж главата, ти нямаш глава и с тая хризантема да си е сложила. И може да виж хризантема на главата. Гледай как ми разваля. Първо виж, нямаш глава, разбери, че нямаш глава да влезеш къща. Ай, спри се вече, бе, папагал! Че се променил, ама аз не съм ръднал. Зато и пак да пращам изолиран в килера на къщата. И ще помисля дали да не вкарам и Пеню при тебе. И че веднага. Пеню! Значи, да си жив и здрав, брат.
Да вече няма успяство, ще изтанцуваме тук един хубав танц, красив танц с стойка. Ай, ти си риба! Нали си актриса сега? Ай, да ви цяла България е каква актриса? Добре! С тая красива глава, тати има рожден ден, не знам да знаеш. Ма интересува. Сега ще изтанцуваме един ден за рожден ден на тати. Обичам шопската салата, мастика ледена да пия, полове мости да ме галят и русимачки покрай мен. Обичам шопската салата, мастика ледена да пия, полове мости да ме галят и русимачки покрай мен. Дисци съм агресивен.